Това е идеалното място за нас. Тук спасителите няма да ни досаждат. Аз отивам да хващам вълните. Ех, то Сонуфрие! Я, дебелия престъпник! Какво става, дебел престъпник? Много яко да видиш познато лице толкова далеч от Несебър. Чак пак толкова далеч. Все пак сме на южния в новия град. Кой е на вид за плажен волейбол? Ти няма ли да дойдеш да играеш? Не, аз ще си остана тук да пазя нещата. Дръж! Ауц! Sie bulgarischen Animalesen. Ich седен тука и пиен Кока-Кола und buffen май файсен. Кой бешен? Оле, разбираш ли нещо от този? Ами звучи като развален английски с немски акцент и български диалект. Оставете на мен, приятел, в знак на извинение. Ко ще кажеш за тази оферта? All Inclusive, за най-добрия хотел с 2 звезди в задния двор на Зибабен Кукурузен. О, all inclusive. Я. Спасибо, до свидания. Бре, то с доста езици знаела. Нищо работа. Имам страхотна идея. Да си купим сладолет. Само взимам парите и тръгваме. Приятели, лоша новина. Някой ни е гепсал мангизите. Дебел престъпник, да не си ти, бе. Стига, хора, няма от вас да крада. Но ето, че един очевидец знаеше какво се беше случило. Куката тръгна по следата и изглеждаше изключително решен. Улиците пустееха, защото всички бяха на плажа. Но един крадец се опитваше да се скрие, а един ловец беше по следите му. Тази кръчма му бе добре позната. Заедно с Рамбо и дебелия престъпник бяха кроели емблематични удари тук. Но този път той нямаше да влезе като обикновен посетител, а като защитник на онеправданите. Крадецът усети, че е заловен още преди куката да каже Куката го притисна сериозно до стената. Представ си, аз бях. Ето ти парите. С парите в ръка той хукна да зарадва групичката и може би да стане техен приятел. Вижте, куката се задава насам. Дебел престъпник, кажи му, че нямаме нищо. Еле, това са нашите пари. Кука, вече гледам на теб като приятел, да знаеш. Сега ще му се приберем с автобуса. Ай, ние стръгвам. Чао, момчета! Радвам се, че намерихме парите. Пст, шефе, работа не стана. Не знам как куката ме е забелязал. Ама все пак се справих добре, Следващия път ще се справиш още по-добре, защото вече тарифата ми за уроци скочи двойно.